Господин Стоев, първа контрола в Анталия, 1-1 с украинския Ворскла. Коментара ви? Изключително слабо първо по време. От гледна точка на това, че играхме много бавно. Прекалено еднообразно. Прекалено така еднотипно в развитието на каквито да е атаки. И оттам съвсем закономерно Ворскла стояха по-добре на терена. Второто определено бих казал, че корена промяна от това, което беше първото по време. Агресия, бързина в действията. Все още имаме доста слабости, то е ясно. Все още не умееме добре да контролираме топката, така не умееме бързо да сменяме темпото или да го забавиме, но това идва с много мачове и естествено, така когато успяваш повече да побеждаваш, добиваш и нужната увереност и самочувствие и това ти позволява по-разумно да играеш. В това отношение ясно е, че все още не сме достигнали това, което ни трябва. Видяхме ви доста изнервен, така първото по време се скарахте най-вече на футболистите, казахте, искам и да бъркате, но вие не търсите топката, страх вие като че ли, бавни сте, играйте малко на скорост, не се притесняйте, въпреки че може да сбъркате, това е футбол, контрол, по-спокойно. Така е, точно такива бяха указанията, аз им казвам, мен резултата не ме интересува, интересува ми играта. Когато играеш това, което и тренираш най-вече, защото един треньор не може да изисква от едни футболисти да играят едно нещо, пък в един момент да не го е тренирал, а ние постоянно го тренираме. И това трябва по някакъв начин с всяка контрола, може би мъничка част да е, но да се вижда. И затова така бях изнервен на полувремето, защото виждах, че нямат нужната увереност, а те трябва да имат увереност. Трябва да търсят топката. То ясно, че ще бъркат. Но когато вие, че един футболист е уверен, не се притеснява, не се крие на терена, знаеш, че в един момент този футболист и така се развие. И той е индивидуално и естествено, когато всичките евентуално го правят, се развият и като отбор. И така, от малко трансферите, знаем, че Левски продължава да чака футболисти. Един вече в болата на Емен Байдит е на проби. Каква е ситуацията там? Ако си тръгнеш, ще се търси ли друг централен защитник? И евентуално най-важното, футболист търсите нападател. Домовчийски днеска беше болен, не можа да вземе участие в контролата. Има ли някакъв напредък от преди няколко дни? Еми, какво да ви кажа, напредък? Трудно ми е да кажа дали да има напредък. Истината е, че работим в тази насока да вземем определен брой офанзивни футболисти, които да помогнат на отбора. Надявам се така до края на седмицата да имаме развитие поне в някои от тези трансфери, за да може да се дигне нивото на отбора. Има нужда. И предполагам, че ще станат. Въпреки че стават бавно, не ми се иска да станат. Не станаха до сега, както ми се искаше на мене, но да станат, за да, така, да дигнем и бързината, и класата на отбор. Белаите в Болтън. Господин Иванов каза, че ще кара повид в петък. Ако не са успешни, след това прибира се тук или ако се продаде, ще търси Левски друг централен защитник? Определено, ако се продаде, така ще търсим друг централен защитник. Но докато не се върне Белаит от тези проби в Болтън, в никакъв случай няма да прибързваме с евентуално с трансфер на друг централен защитник. И последен въпрос. Владимир Гаджев, Амари и Сърмов отново не взеха участие. Как върви тяхното възстановяване и кога ще може да ги използвате на 100% съответно и в контролите? Ами, по принцип Амари може да го ползвам, може би казвам, но все още е така, не мога да казвам така, да съм много сигурен в това, но още следващата контрола. Докато при Гаджев и Сърмов трябва да се убеда, че наистина са готови, за да ги ползвам в контролата. При тях по-вероятно евентуално другата сряда. Ако се получи и за събота, ще е още по-добре, тъй като става ни малко камерен и това все пак води... води, че някои играчи трябва да играят по повече време. Все още не са готови за толкова игрово време и ме е страх да не би да се получи някаква контузия. Но се надявам най-късно другата сряда вече да мога да ги използвам. Окей, благодаря.